Не знам, не съм в Америка, не мога да ви кажа точно как е отразено това посещение на Борисов в Америка. Чувам, че има положителни така да се каже, коментари от страна на Обама. Ако погледнете нормалното посещение на един нормален глава на държава, който е съюзник на Америка, те са горе-долу едни и същи, те са почти, бих казал, дежурни. Вярно, че за нас като малка държавица ние смятаме, че е много, много важно нещо, но лично аз не смятам, че това е нещо от катастрофална важност. По-скоро бих казал, че това е едно дежурно посещение, от което може да се очакват дежурни възгласи от страна на американците.